към Центъра за работа с деца. С трибагрениците водят детилето на първата концертна вечер в рамките на панаира на киселото мляко и фестивал на народните традиции и художествени занаяти. Те са слънчеви, те са обаятелни, те са грациозни, те са носители на множество награди от страната и чужбина. Те са градски мажоретен състав към Центъра за работа с деца в Разград с ръководител хореографът госпожа Емилия Борисова. Аплодисменти за тези хубави и грациозни момичета от градски мажоретен състав. Студио Калина Рада, така започват концерти като на Машина Футболест. Какво ще ни и за Ахмед Албанс. Нека да ги поздравим тази вечер, те ще ни покажат на какво са способни. Дали нещо ще ни покажат тази вечер пред нас? Може би? Хайде да ги аплодираме! Вижте само колко са екзотични.
приятели, сърдечни, от танцов клуб Капанци Разград. Хайде да покажем колко ги обичаме. И как ще покажем колко ги обичаме? Естествено с аплодисменти. И вие няма да ни покажете нищо от това, което умеете. Добър вечер. После. Добре. Айде да ги аплодираме тогава. Желая ви приятна вечер. Ще помоля публиката да направи пространство за дефилиращите, а сега нашите приятели от фолклорен балет Плаител Мексико, че сложно име има тези мексиканци. И тази вечер са с нас и тази вечер ще ни направят съпричастни на една уникална танцова феерична мексиканска фиеста. Дали ще ни покажат нещо мексиканците? А мексиканците и като се завъртят един-два пъти, че като стане един вятър около нас. Хайде да ги чуем. А вие може да хванете такта, например, и да ръкопляскате, например. Може ли още малко силно, например, така че да не се чуват как пеят, например? Браво! Вижте как ви се радват на вашите аплодисменти, така че значи си заслужава. Те ще се издиват на сцената, но преди това, естествено, в рамките на дефилето ще покажат това, което са ни подготвили. Задават танцорите, слънчево усмихнати, млади, емоционални от танцов клуб по танци Апритус Разград. Аплодисментите са за вас, двете и момичета. Тънчо Гърбавно го виждам. Както всяка година искам да го попитам, как е настроението? Настроението е на макс. Приятна вечер, благодарим ви, създадахте добро настроение преди малко пред Общинския културен център. Поздравления за всички вас и аплодисменти. И сега, уважаема публика, очаквам ви на площадка Ларго, където само след броени минути започва третата емоционална концертна фестивална фестивал.
que salga el toro, lo que yo quiero es torear, que salga el toro, lo que yo quiero es torear, que salga el toro, o una vaca, o un chivito, lo que yo quiero es torear. Porque es un gallo aventado, el baile del caballito lo bailan